Здравейте, че го гледате. Аз съм БГ. И това е нов клип. Май 10 клип вече. Да, това е нов клип. Ако случайно не знаете. Реших да снимам. Нали, по-точно снимам, понеже имам време. А когато нямам време, просто не снимам. Един пич ми нали такова. Ден се влезнах малко в Skype и пич ми написа кога ще снимаш. Чакам с нетърпение. Написам, че нямам време. Когато намеря ще снимам и сега да, намерих време. И сега снимам. Така че това е... един привет сервер, който се казва, нали, Withercraft. Имам си хомче, ама умрях. Тук долу. Умрях от един шиба мижа долен скелет. Преди да започна клипа. А нямах хом. Нали нямах легове. Сега се бъркам. Да, съм била толкова време. И така, това ми е хомчето. Да. Това ми е хома. Както виждате, нищо особено за сега. Тук мисля да направим много по такива неща. И сега отиваме на лов за овце. Като главният на сървъра е Голдфутала. Той го хоства. Това мога да ви кажа. Кандидатурите са отворени. Май. Би трябва да са отворени. Сървъра може да има максимум 15 човека. Така че побързите. Ако се да играете с нас. Тук с никакъв текчер пак съм мишав. Кефим само луната. Да, сега казахме да. Отиваме на лов за крави. За... Все се бърхам. Овце. На лов за овце. Ще кръстим клипа на лов за овце. Само да... То няма да им подарят овца. Овце има. Какво се прави? Скелет? Да, страхотно. Страхотна комбинация. Клипър! Да, страхотна комбинация. Само че ще умрем. И още един клипър. Тук ще губим. Ще бъдем погубени. Огърна още един клипър. Речкот. Да, няма какво да ви кажа. Освен да регърми клипъра. И да бягам по-бързо, ако може. Ще има много зомбита, много неща има. Така, тук направо скачам долу. Така, бързо. Спасих ми се живота. Та, добре. Тук набрах нещо малко. Ето тук имам честовете. Особено. Трябва да купам. Но преди да купам трябва да... си направя лего. Така, това е лошо. Много лошо. И това е лошо. Умри, бе. Подбърък. Тръска. Добре, ще се върна като стане ден. Да мога да намерим овце. И да, до после. Фейл. Така. Да. Малко битка с крипър. Както виждате. Стане голям фейл. Така ли беше? Не, тук беше така, тук трябва да има. Да. Фейл, като казах. Сега да махна. Само сега. И да, стана ден. Ако не видяхте. Покупах малко. Нищо интересно.
Само 6 айрон взех. Намерих. Доколкото мисля, че това трябваше да бъде долу. Ето. Тук. Добре, ще направим още един. И ще ходим за дърва. Защото няма. А тъпо е, като нямаш дърво. Много тъпо. Тук горе един. Тук горе е важен. Дървото е важно. Колкото знам. Така, сега. Ще оставя тези айтеми. Ще си взема тези братви. И отиваме на дърво. И да намеря някоя така повече овца. Ема не ми е лично. Намеря овца. Тук трябва да стъд дървета. Добре. Това се че доста така домисла. Открием прасета. Така трябва да ми дадат... Добре, искам колкото ми даде такова мълкови. Той ми беше дал от начало да влезна в сървъра, но нямах ни това ми, умрях и ги загубих. Защото си има фермичка. Да, горе-долу тук мисля, нека си се преместа. Ето тук, нататък. А там долу да ми минат. Това е супер, според мен. Пишете в коментарите дали искате. Така тук тази ще имаме и гора. С черно дърво. Като ще умра. Сега, тук мисля, че трябва да търсим много овце. Затова предлагам като намеря някоя овца. Като намеря овце. Да снем или пък не, няма. Ще си продължа. Това ще върна малко дърво, ще поприказвам. Като много мразя. Но какво спрем. Така, отново ще снимам. Не знам колко гордо месец може би има. Так не съм снимал. Ще видя последния клип кога е бил. Извинявам се, за което намаляхме документите. Няма се отново се абонирате, ще си имам доста, сега като съм в този сервер. Америка открих. Така. Надявам се тук се заболяваме да ви приемат, да влизаме заедно, да играем. С мен могат да живеят максимум 2 човека още. Така че ако искате да живеете с мен, направете кандидатура, влезте в сервер. И да. Така доста супер сега. Събрахме доста търпо. Ма не намирам, не виждам овце, което е тъпо. Добре, има горе-долу всички животни, без овце. Всички само кравите. Да, има пътета. Правят ми всичко. Кокошки няма. Доста крави имаме. Ето гледам. Доста крави. Ще направим една ферма. Следващия епизод, като ми порасте. Да, ако търся овце, трябва да ги търся долу, бе. Доста! Вау! Така ще побия малко. Всъщност, да. Че да побия малко, че няма храна. Тук открих Америка. Открих животните. Супер. На колко сега даже ми стигне. После си го пика. После. О, тогава ще имаме и плейс. Идеално. Тя. Якото ме стане. Цяло е кончет имаме. Без кон. Сървър съм сам. Да нямаме. О, ето и в първата овца. Ето така, ето още овце. И добре, вече си имаме окончателно легло.
най-накрая ще можем да спим и... Да, ето. Супер. Уау, ей, това е яко местенце. Тук е един голям плейнс. Че съм снимам координатите. Тук да се живея. Да, ще видим, ще приемем местенце. Добре. Имаме си супер гора. Това гора ще събере много дървета. Ще няма много. Дървета. Обикновено. И може да правим нещо мостчето имаме, ако желаете. Или да се преместим тук. Трябва да си вземем материалите. Така че горе до следващия епизод може би ще се места тук. Но и някакво местенце. Да, май реших тук ще се места. До следващия епизод. Сега ме мързи. Ай, трябва да става след малко. Има малко работа. Този клип не знам кога ще бъде качен. Надявам се да е днеска на 27.4.2014. Ще видим. Ще го пускам без интро. Ще го пускам без интро, понеже мързи да ставам интро и то ще стане 20 часа да се коментира. Така ще ти изпуща. Така малко съм болен. Ще ти изпуща двете брадви. Ще ги изчупа. И си в къщата. Запрявам да изчезвам тук. От тази къща. Уж къщата. До така сме се получи, ама... Бих по-хубаво местенце. Има доста животно тук. Така че да. Добре, може би това ще бъде. Снимал съм си координатите. Надявам се, ще снимам още един път. В всеки случай. Добре. Сега се връщаме. Ще съм пич. Добре. Сега като се върна, ще почна много клипа. Гледай какво ще прави. И да. Колко сладко да спим, като ще много хубаво легоца. Толкова много време. Добре, не знам колко минути стана клипа. Но реших да се местя сега. Ще взема тия честове. Ама да вземам. Да, тези неща ще ги взема. Само че трябва да си правя някои инструменти. Повечето неща поне ще ги взема. Аз не бъдих. Още не съм. Сега вече ще се напълна. Да. Сега да изпървам букучите. Това преминава ми трябва. Това няма ми трябва. Това няма ми трябва. Трябва да взема повечето неща. Ако може... Добре, това става. Само че... Сигурно ще има мястото за печките. Добре. Само чупиме. Бам. Бам. Аре, не се чупи сега. Моля се. Чупи се. Добре. Обираме тези и тръгваме на пътешествие. И тръгваме. Нали? Така, само съберем точовете. Как ми точва? О, майка ти! Така трябва още нещо. За да мога да взема това. Хайде, добре. Сега...
Гърни който пиш, който искаш приема. Не ми си. Защото си тъпо. Много си тъпо. Добре, наречихме вече къде ще живеем. Това е идеално. Няма идея в тази дупка. Мисля да правя мостове тук, да се изкачвам. Но накрая реших. Така, добре, като отида там и направя някаква колипка, ще се върна отново. Добре, ето. Пренесох се. Тук се сърни малко честове. Татък ще правим колипки. Ето да направя една простотия. Простотия, голяма простотия. Ой, фейл. И така, добре, ето, нанесох се. Това са ми често, което съм сложил. Ето правя сега в момента една ферма за такова овце. Без да ми ги сложи. О, пълна крава, идеално. Ама нека си ви вкарам в самата ферма. Ще спа и да. Не знам колко стана дълъг клипа. От това ще го кача на части, ама ще видя. Ще не го кача днеска. Ще трябва да ставам. Сега ще имам тук една мотика имаше. И семена. И тук някъде трябва да имаше вода. Езерце с вода. Не помня къде. Просто няма някъде вода. О, имаме си равнинче, идеално, доста неща. Еми добре, значи следващия епизод отивам направо да копая. Ето тук има вода. Следващия епизод копаем. Да видим. Добре. Това тук ще такова. Така, супер. И добре, снимах също. Както това съм тук, стърнал фил. Имам бомбил, идеално. Имам бомбил. Ще правя бомбил. Ще ми трябва да спека аерно. Да спекавам безкрайно източник на вода. И ми бъде по-близко за фермите. И така и отново се връщам сега. И ми добре хора, ето, това направих, този епизод. Тук направих фермичката, пренесох се. Трябва да го запълня след малко. Следващия епизод ще копаем. Да, следващия епизод просто ще копаем. Доста ще копаем. И... Добре хора. Благодаря, че гледахте. Това беше всичко от мен. Благодаря, че гледахте и... Чао!